Готов ли си за кулминацията на своя път в дигиталния маркетинг? Готов ли си да научиш как правилно да разчиташ данните и как да докарваш повече продажби и повече приходи за своя бизнес? Запиши се за курса Conversion Rate Optimization and Automation към Softoon и Digital. Аз съм Георги Кандев и имам над 10 години професионален опит в сферата на дигиталния маркетинг. Работя в агенция Netpeak, където правим много готин и много ефективен маркетинг. По време на курса ще преминем през редица лекции и ще поканим редица звездни лектори, които ще ни помогнат да анализираме правилно данните на нашия уебсайт. Ще си говорим за платена реклама, за повече приходи от платена реклама, за SEO, за съдържание. Ще се научим как да правим автоматизации, които докарват реални поръчки и приходи и повече запитвания към нашия уебсайт. Ще преминем и през анализи на визуалната част на уебсайта. Ще анализираме и вашите уебсайтове на живо, а един ще получи пълен Conversion Rate Optimization and Automation анализ, който после директно ще може да приложи в своя бизнес. Този курс е подходящ за всички, които имат основи в дигиталния маркетинг и искат да приложат работещи стратегии в своя бизнес и да го развият до нови висоти. Запиши се за курса Conversion Rate Optimization and Automation към Softoon и Digital.